И здравейте хора, днес ще играя аз, но ще говори Алекс. И ще играя на Rally Racer, пък той ще говори. Да. И дано клипа ви хареса. И така сега ще избирам някакви работи. Направо се ме изпукат гумите как дрифта. Айде да пусна на ти ниво. Ти е минато. Айде пуснем поне ниво. Много голямо зареждане. Не, просто един път такова. Един път играх малко, ама не качих клипа, защото се провали. И сега почвам от четвърто ниво, минах четвърто пак и сега съм на пет. Да. Хора! Гледай как дрифта, гледай направо, си ми изхвърча ламарината. Гледай как се блъска. Не! Ще се изпърдя навсякъде от колата. И направо гледай как бръмчи. Много добре бръмчи. Направо скочи към бебче. Гледай само каква количка има така. Гледай. Много хубава кола. Мале, как се кара. Мале. Ще чакам докато завия. Най-сетне завих. Завих, супер. Много вечерно. Направо се сипах прозореца. От блъскане. Мале. Карай по колика. Чули? И сега направо як дръфт направихме. По-скоро не аз говоря, но Крис. По-скоро батката беге. Кара. Но се чуете защо? Той е тук. Ние се намираме на училище. И тук някакви луди женки поводяват. Не мога да се смея на клипа. И така. Сега ще минавам през тунел. Много гадно се блъснахме. Още малко секунди има. Малко дай музичка. За ти не за въпроса. Да се слуша. Чули? Хора, сега пускам една музика. Да ви хареса, но малко не се чу. Ето я песента. Това са били клипа с музика. Не, това са били клипа за музиката. Лев Петър, Домач. Само гледай как дръсти. Нали, много як дръст направи. Да видим как ще бъде. Като Берти гледа как почкосна. И така. Аз го правя, защото нали тук викат. Да гледа музика беше. Не, те викат се чуват. Ама още музика да говори. Да, той ще бъде. Бях клип. Колко минути стана? 4. Нещо, да. Пущо ще стане 5 минути. Кога се спреш клипа? Само пътта.
един чипс ще ядем заедно и ще ядем после чипс, когато четем. Нали, Крис? Остава 22, 27, 20, 19, 18, 17, 18, 19, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8 и финиша! Победа! Крис бе! И сега вече свърши клипа, нали? Не свършва ли? Хора, сега ще продължим друго състезание. Най-сетне го видахме. Да, ти много. Арде! Нещо ви... бъгна, хора, бъгна нещо. То. Това на 6-то ниво. Да, на 6-то. Много съм добър на тази. Имам втората кола и събирам после за третата. Това ще не имаш. Да. И той кара с една ръка Крис. Бащата беге. Як се виса? Крис! Да се снимаш, нещо. Ти епизод кръти ли е? На Кристис. Не говоря аз. Ще окърснам клипа музикалните момчета. Или нещо друго, не знам. Стоп. Много луди са тези хора. Не знам какво да направя. Ако ва дразнят, по-добре се запишете. По-добре намалете звука и ако искате да не го чуете, гледайте само клипа. Ако искате звука, гледайте. Ама не го снимайте до макс, защото много кръстят. Тук е чата. И аз вечерта сте гледам клипът. Ако го включиш. Още малко и ще свърши. Още малко и ще започваме, хора. Още малко. Когато свършиш ти ниво, ще свършим клипа. Няма как, трябва да го свършим точно на минут 15 минути. И няма как. Но ти... Дано някой да намери този профил. Батката БГ. Или мога да напишете. Може да е бъгнал. Крис Геймс 2. Не. Вече са оправили. Да. Вече няма Крис Геймс да го мисля. Значи са Батката БГ. Абонирайте му, са много здрави. Лахнете му един палец нагоре, не надолу. Защото се ма намери ще разтупам. Ти не може да виж. Може да една бухалка. Да. Стана 9 минути. Сега се финишираме още малко, нали? Още малко ли? Хайде на половината пъти. Дори малко. Трябва да се забързам, защото ще загубя. Да. Това искам да се загуби, да не трябва да загубяме. Трябва да печелим здравата. Ти нямаш ли такова с програма, де се струва някои звукове? Нямаш, нали? Такова с програма или само... Кой фърля? Госпожо! Колко фърли тетрадката? Не! О, не, ще загубим. И хора, ако свършиш минути, се абонирайте. Аз съм махам, отивам до туалетна. Няма нужда да ходя до туалетна. Защото ме напълно. Няма нужда. Нямам клипа. По-скоро Крис, по-скоро Батката БГ снима. И Виктора написа. И
Ако намерите един Виктор Еленски, пребейте го. Ако го намерите, той е в Руси. Тома Кърджиев. Няма да успея. Няма да успея. Хора, това е за клипа. Нали, Крус? Свърши. Сташ ни малко. И там е чекпоинта. Финала. Кажи нещо на хората. Хора, това беше клипа. И хора загубихме. Надявам се да ви харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Ако не е, дайте палец надолу. И не забравяйте да се виделите. Това беше от мен и